Няколко километрова колона от автомобили се образува в обедните часове днес по пътя Добрич – генерал Тошево в посока генерал Колево. Причина за задръстването станаха няколко тира, недобре почистения и недостатъчно уширения път. Пред екип на медийна група Добруджа шофьори споделиха, че чакат повече от час, а други по-малко. Отношението към ситуацията от страна на потърпевшите беше различно. Докато едни проявяваха разбиране и казваха «зима е», други недоволстваха срещу организацията на почистване на снега и създалата се обстановка. Колкото и да сме досани, зима е. Отнасяте се с разбиране, така ли да разбирам и аз? Трябва да се отнасяме с разбиране, защото... Колко време чакате? Еми, почти час. Почти час? Да. Това съм една от първите коли, която спря. И продължавате, чакате спокойно. Какво мога да направя? Трябва да се разнеса стоката. Нормално ли е това се случва вече цяла сега? Отворени пътища, задръствания, непочистени пътища. Трябва да се съгласим. Значи, в случая е къде обстановката, виждаш. Професионален шофьор е, вижда, че е тясно. Не може ли единия да спре малко по-напред? Ама всичките бързаме. Вярно, че е международен път. Вярно, че трябва да е малко по-широк. От половин час сме тук. Колко коли са? Много. Коли има вече до Колел. Какво ви обясниха? Защо? Ми не знам. Звънихме на 112, ще да пращат кола да издърпат тировите. Тъй. Няма кой да изчисти, къде сте с ротори? От три дена е тъй. Особото пак го дават да вали. Какво ще правим?